Стотици българи и представители на арменската общност в страната се стекоха в галата, за да открият паметник на човек, оставил неизлечими следи в историята на 3 държави – генерал Андраник Озанян. Храбрият офицер участва в освободителните движения на Армения и България, както и в няколко войни срещу Османска Турция, първо в българската, а след това и в руската армия. След края на Първата световна война участията на генерал Андраник по бойните полета спират, но той не спира да воюва. Този път срещу врагове, които не признават граници и националност, бедността и отчаянието. Всичко това, което може да прави, той го влага в това. Обикаля планетата, бих казал, за да може да помага на сираците, да може да помага на бедните. Това е едно много интересно съчетание между смело, желязно, мъжко сърце, бих казал, и онова една такава топла човешка способност да прояви разбиране към сираците, към беззащитните и към бездомните. В празника се включиха и много гости, дошли специално от Армения, сред които и танцовият състав «Арменски звезди». За да поднесе цвете, в галата беше и внукът на генерала – Вартан Наранян. Откриването на паметника е поредната стъпка за запазване на националната памет, защото дълги години името на Андраник Озанян тъне в забрава по политически причини. Днес обаче, на мястото, където се намирал домът му в квартал Галата, има паметна плоча, а през 2010 година в чест на героя централният площад на квартала бе именуван генерал Андраник.